Здравейте! Темата на моята лекция е изкуственият интелект в психиатрията. Кратко съдържание на това, за което ще говорим. Въведение, какво представлява изкуственият интелект, какви са неговите плюсове, предимства, минуси и недостатъци, приложения в психиатрията и заключения. Нека да започнем с една притча за двата лъва. Една вечер мъдреца Самано седял със своите внуци около огъня и им разказал следната притча. Всеки ден в мене се борят два лъва. Единият е смел, сърцат, великодушен и добър, а другият е злобен, страхлив, отмъстителен и подмолен. Тези два лъва се борят в мен за власт над моето сърце и бъдеще. Един от неговите внуци загрижено го попитал: а кой лъв ще победи, дядо? Мъдрецът се усмихнал и отговорил: този, когото аз избера да храня. Тази древна притча ни напомня, че в живота ние имаме избора и също така и силата ежедневно да храним положителните и градивни начини за решаване на проблемите. А каква е връзката с темата на моята презентация, т.е. с изкуствения интелект? За сега оставям този въпрос да виси и ще се върна към него отново по-късно. Нека да започнем с това какво представлява изкуственият интелект. Той включва технологии, които имитират човешките способности за учене, анализ и обработка на информация. Тези технологии обхващат машинно обучение, благодарение на което машините се учат от данни, без да има явно програмиране на цикли и условия, компютърно зрение, когато технологиите обработват и разпознават изображения и обекти в тях, подобно на човешкото зрение, и обработка на естествен език, които технологии позволяват на машините да разбират и генерират човешки език и са много популярни през последните 1-2 години, например Bing, ChatGPT. Защо се счита, че изкуственият интелект ще има революционна роля в медицината и психиатрията? Защото той предоставя цяла вселена от нови възможности за подобряване на грижата за пациентите, например чрез персонализирано лечение, чрез ранна диагностика, чрез подобряване на клиничните решения и много други начини, които ние дори все още не можем да си представим. И така, поява се пред вас един непознат като мен и ви казва: имам радостна новина. Има едно съвсем ново вълшебно лекарство, което лекува повечето болести. Всичко това, разбира се, звучи прекрасно, но знаем, че като научим за ново лекарство, първо трябва да разберем няколко неща. На какъв принцип работи? Каква е ползата от него? Какви са минусите му и страничните ефекти? В какви дози трябва да се дава? Какво трябва да се прави при предозиране? С какви лекарства не трябва да се съчетава? И така нататък. Същия този системен подход трябва да бъде приложен и към изкуствения интелект, който, както виждаме, идва като вид нова панацея. Тези, които ще го ползват, трябва да знаят какво представлява, на какъв принцип работи, какви са силните му страни, какви са му минусите и недостатъците и в какви случаи бива или не бива да го използваме. И така, какво е изкуственият интелект? Ще започна от понятието изкуствени невронни мрежи. Те се състоят от свързани неврони, които са разположени в слоеве, които имитират обработката на информация от човешкия мозък. Те са способни на учене чрез разпознаване на общи правила в данните и доста често говорим за дълбоки невронни мрежи, които съдържат повече скрити пластове, което им позволява да разпознават и по-сложни взаимовръзки. А изкуственият интелект в много голяма степен се базира точно на дълбоките невронни мрежи. На изображението всъщност можете да видите какво представлява една невронна мрежа с няколко пласта. Тя има входен пласт, обозначен в зелено, резултантен пласт, т.е. пласт за резултати в червеникаво и 3 лилави пласта или така наречените скрити пластове, в които се случва всъщност цялата магия. Всъщност най-важното нещо в една невронна мрежа, това са връзките между невроните. Ето тези лилави чертички, които можете да видите, стрелки, за които ще говоря отново малко по-късно. На пръв поглед изкуственият интелект изглежда като съвсем нова и непозната тема за психиатрите, но всъщност има много прилики между начина на обучение и работа на човешкия мозък и изкуствения интелект. И това съответно тези прилики могат да помогнат да погледнем на тази технология с по-голямо разбиране и усещане за близост. Затова от тук нататък в следващите слайдове от презентацията на много места ще съм сложила текстове в лилаво, където всъщност ще се опитвам да подсказвам
неща, които ги има едновременно както при хората, така и в изкуственият интелект. Тоест общите неща между хората и изкуствения интелект. Какво задължително трябва да знаем за изкуствения интелект? Това, че той не е база данни, а е по-скоро модел. И даже още по-точно, той е съвкупност от алгоритми и модели. Алгоритмите играят ролята на мозъка на човека, а моделът, това е неговото съдържание, съдържанието на мозъка и с други думи интелектът. Моделът в изкуствения интелект представлява съвкупност от параметри, които описват силата на връзките между изкуствените неврони, т.е. тези лилави чертички, за които ви бях казала, че са много важни, като съответно, както виждате, невроните между отделните пластове също са свързани. Тези връзки може да са милиарди и всъщност е една опростена числова версия на връзките между невроните в човешкия мозък. Изкуствените невронни мрежи се обучават, като целта е да се разбере каква е връзката между входния слой и изходния слой и по този начин се формира една многомерна функция или модел с минимални грешки. Тук на това изображение вдясно съм се опитала да ви дам един елементарен пример за многомерна функция. По-точно това е двумерна функция, т.е. при нея, както виждате, имаме ос Хикс, примерно в тая посока, ос Y в другата посока, а по ос Z имаме една повърхнина, така че това е двумерна функция, при която Z зависи от две стойности, в случая от Хикс и от Y. Когато говорим за невронни мрежи, там имаме многомерна функция, т.е. повече от двумерна функция. Обучението на невронната мрежа изисква мощен компютър, а за много сложни задачи, примерно от сорта на ChatGPT и суперкомпютър, също така изисква и повече време. От друга страна, нека да си признаем, по същия начин стоят нещата и при хората, за да стане един човек, примерно психолог или психиатър, на него са му необходими доста години. Първо 7 години преди училище, после 12 години в училище, после още поне 6 години в университета, така че хората също изискват много време, в крайна сметка можем да кажем, че и мозъка има един доста мощен компютър. Използването на обучената мрежа от друга страна не изисква чак толкова голяма изчислителна мощ. Може да имаме обучена невронна мрежа, която да използваме в крачкомер или в телефон. Не изисква и особено много време, затова понякога ние хората можем да правим и разни неща на автопилот. Но при по-сложни невронни мрежи, от сорта примерно на ChatGPT, сравнително трудно могат да бъдат стартирани на обикновен компютър, макар че примерно българския GPT общо взето се събира на една флашка и може да бъде стартиран на отделен компютър, на настолен компютър. Как работят невронните мрежи? Аз ще използвам две понятия, които са общо взето популярни. Това е понятието интерполиране и екстраполиране, за да схванете каква е общата идея. Интерполирането, това е начин да намерим междинна стойност въз основа на някакви стойности в даден диапазон. Например, ако знаем каква е температурата в 8 часа на определен ден, както и в 10 часа, чрез интерполация можем да оценим температурата в 9 часа. Например, в 8 е 24 градуса, в 10 е 28 градуса, колко е в 9 часа. Ако температурата расте линейно, т.е. равномерно, можем да предположим, че ще бъде някаква средна стойност между двете. Ето ви пример за линейна интерполация, когато стойността на температурата е точно 26 градуса, защото имаме права линия от 8 до 10 часа. Разбира се, както предполагам се досещате, линейното интерполиране не е възможно най-доброто. Има и други видове интерполиране, например полиномиалното интерполиране, при което имаме гладка крива, т.е. нямаме такива засечки в определени стойности, а имаме гладка крива. Разбира се, тя също не е съвършена, но при всяко положение е по-добра, отколкото линейното интерполиране. Екстраполирането служи за оценка на някаква стойност извън диапазон с данни, който имаме, като се използва тенденцията в диапазона, предполагайки, че тази тенденция се запазва. Например, ако знаем колко е температурата в 16 часа, както и в 18 часа, можем да използваме екстраполация, за да разберем каква ще бъде тя в 20 часа при настоящата тенденция. Разбира се, екстраполацията носи риск от неточности, защото се основава на предположението, че тенденцията продължава по абсолютно същия начин в области, за които ние нямаме данни. Проблемът с интерполацията и екстраполацията е, че те изискват точни и недвусмислени данни, например за конкретен ден, на конкретно място, а не примерно за цял месец или за една голяма територия и така нататък.
Обикновено обаче данните не са толкова недвусмислени, а освен това може да има и грешки при измерванията, което, както знаете, се нарича шум. Откриването на крива, която да преминава през множество точки, се нарича апроксимация на крива. Тя може да бъде реализирана чрез интерполация, примера, който преди малко показах, например полиномиална интерполация, като кривата минава през всички точки, или чрез регресия. Ето ви тук съвкупност от точки, очевидно при измерването има някакъв шум. Откриването на кривата, която да преминава в близост с минимална грешка през всички точки, става чрез регресията при минимална грешка. По този начин се открива многомерна функция на много променливи, която преминава най-близо до множество точки. Всъщност това прави всяка невронна мрежа при обучение. Тя търси параметрите на една многомерна функция, която удовлетворява с най-малка грешка всички данни, които са били подадени при обучение. В зоните, където са предоставени най-много и най-плътни данни, функцията, както може да се досетите, е доста точна. А там, където липсват данни или те са много малко, точността на регресията е доста по-ниска. От друга страна, ако се замислим, това същото нещо се прави и от самия мозък. Той също създава модели и ги настройва при обучение, т.е. на практика през целия човешки живот. Изкуственият интелект има две важни способности – да обобщава и да генерализира. Обобщаването, това е съставяне на заключения, и то на широки заключения, от специфични наблюдения или натрупани данни. Това става чрез извличане на общи принципи от конкретни примери, като тези стойности могат да съдържат и шум. Между другото, хората също правят обобщаване. Специално по отношение на изкуствения интелект, обикновено обемът на обучителните данни значително надхвърля, примерно от порядъка на 100 пъти, обема на модела на изкуствения интелект. Например, 100 гигабайта информация за обучение трябва да се събере в модел, който е 100 пъти по-малък, т.е. примерно 1 гигабайт. Ясно е, че няма как да бъдат запомнени всички детайли, а могат да се запомнят само основните принципи. Всъщност, вие знаете, че хората също учат и помнят по този начин. Способността за обобщаване на модела се повишава при по-голямо и по-разнообразно количество обработени данни, както се случва, впрочем, и при хората. Каква е втората характеристика? Способността за генерализиране. Това е способността на изкуствения интелект или на модела да прилага успешно научените принципи към нови непознати данни, както и при хората. Ефективната генерализация изисква модела да не е прекалено адаптиран към тренировъчните си данни, за което ще говорим отново и след малко. На тази графика всъщност искам да ви покажа как зоната, в която са разположени обучителните данни, т.е. сините точки, всъщност съвпада с зоната на най-добро обучение и генерализиране. С други думи, моделът най-добре може да предсказва стойности вътре в тази светло-синя зона. А извън нея той може да екстраполира, но резултатът от екстраполацията не е много сигурен, защото, както виждате в края на тази линия, виждате, че има възможни различни траектории на линията и няма как да сме сигурни точно всъщност коя от тях е вярна. Двете характеристики на изкуствения интелект работят заедно. Обобщаването, което предхожда генерализирането. Обобщаването беше извличане на принципи по време на обучение, а генерализирането това е използването на тези извлечени принципи по време на работа. Можем да направим следните изводи и докато аз ги изреждам, вие търсете връзка с хората. Изкуственият интелект работи добре в областите, където е добре обучен и за които е получил достатъчно плътна информация. Той не работи добре в областите, където е слабо или никак обучен и му се налага да екстраполира. В тези области е много възможно той да халюцинира, т.е. да си измисля. Ако искаме изкуственият интелект да ни е полезен, е желателно да проучим в кои области той е добре обучен и в кои по-слабо и да го използваме в областите, където е добре обучен. Но трябва да имате предвид, че това е възможно да се промени в следващи версии, защото разработчиците постоянно се опитват да подобрят неговото представяне в колкото се може повече области. Ако искаме да получим структурирани принципи, планове, обяснения от изкуственият интелект, той е добър в това, защото по принцип с неговата сила, както вече казах, е да обобщава и да търси правила.
Ако искаме да получим факти с числа, дати и имена от изкуствения интелект, неговия модел просто няма нужния обем да ги съхранява и като цяло не е чак толкова полезен, защото той не е база данни, нито пък е търсачка в база данни. Някои от фирмите правят опити да комбинират изкуствения интелект с търсачки в бази данни и общо взето имат частичен резултат, както може би са се убедили всички, които са опитали да използват тази страна на изкуствения интелект. И всъщност, предполагам, може да си отговорите вече на въпроса. Да, наистина има прилики между естествения и изкуствения интелект, защото всички тези неща, които изредих, всъщност в голяма степен са характерни за човешкия мозък и за човешкото съзнание. То също работи най-добре в областите, където е добре обучено и е получило плътна информация. Не работи в областите, където е слабо или никак обучено. Желателно е да ги използваме в областите, в които е обучено и така нататък. Кои са основните плюсове и предимства на изкуствения интелект? Те идват от това, че изкуственият интелект е компютърен модел, т.е. работи на компютър като компютърна програма и оттам следват някои очевидни по-общи предимства, които са обединени в следните категории. Първата категория е устойчивост и издръжливост, не се уморява, не му е нужна почивка, няма работно време, може да работи в екстремни условия, т.е. дори при природни бедствия и в тежки условия. Втора категория – гъвкавост и адаптивност, може да се настройва към потребителя, няма нужда от многомесечно или многогодишно обучение за адаптация към нови задачи или към нова работна среда и освен това може да работи с много потребители наведнъж по различни задачи. Третата категория – производителност и ефективност, работи доста бързо, може да поддържа постоянна висока производителност, може да работи с неструктурирани данни, като в случай имам предвид така наречените големи езикови модели, на които вие може да напишете различни текстове, те се опитват всъщност да разберат какво точно ги питате и да отговорят. Освен това, той е толерантен към задачите и натоварванията, не протестира при глупави задания и глупави въпроси, като например кога цъфтят налъмите, не протестира при родинни задачи, не отказва и трудни задачи. Друга категория, това е достъпност. Идва с заявката, че ще е достъпен за всички. Освен това, вече има много безплатни изкуствени интелекти, които са специализирани в различни области, защото, може би тук е момента да вметна и че ние всъщност сме във времето на тесния изкуствен интелект, който е, всеки един от който всеки изкуствен интелект се създава с идеята той да решава една конкретна специфична задача, а не комбинация от много задачи. Дори тези изкуствени интелекти, които на пръв поглед могат да правят много задачи, всъщност са комбинация от няколко изкуствени интелекта, които стоят отзад, а отпред на преден план имаме един, към който всъщност с който ние контактуваме. Примерно имам предвид да речем ChatGPT, с който ние контактуваме, а той подава задачите, примерно, на друг интелект, който рисува, дали и така нататък. Принципите, които вече споменах, на които се базира изкуственият интелект, водят до следните по-общи предимства. Способност за обобщение и генерализация, което вече го споменах, защото той е способен, извличайки принципи и знания, пренебрегвайки шума, да прави заключения, което означава някакви видове интерполации, приложими в различни ситуации, както и предсказания, което е нещо като екстраполации във времето напред. Способен е на персонализация, особено изкуствен интелект от типа на голям езиков модел, като ChatGPT, е способен на дълбока персонализация на услуги и продукти за различните нужди и предпочитания на потребителите в техните различни роли, като пациенти, лекари, психиатри, психолози, психотерапевти, администрация и така нататък. Заради своята широка подготовка, изкуственият интелект разбира събеседниците си в значима степен и настройва отговорите си според тяхното ниво. Колко е широка неговата подготовка и освен това колко е дълбока неговата подготовка, това е нещо, което постоянно се мени. Допреди няколко месеца казваха, че изкуственият интелект от сорта, примерно на ChatGPT, е с ниво на познание на студент бакалавър, след това на студент магистър и в някои конкретни области той е навлязал дори още по-навътре, т.е. в общо взето с течение на времето той напредва в познанията си към предния фронт на науката, който тя е достигнала. Други предимства на изкуствения интелект.
екстраполиране и предвиждане, т.е. той може да екстраполира тенденции на база на съществуващи данни и да прави предвиждания за бъдещи събития, което е доста ценно в различни области. Освен това, изкуственият интелект може да анализира информация по такива начини, които да не са очевидни за човека, като това създава възможности за иновации и за разработване на нови продукти, услуги и технологии. Друго особено ценно качество, това е, че той е обучен с информация от много области, т.е. областта и от наука, и то различни науки, култура, изкуство и така нататък, и е полезен в техните междинни, т.е. допиращи се зони, в които хората рядко са много добре запознати. Повечето хора, дори специалистите, обикновено са добри в една конкретна област и сравнително слаби в други, дори и съседни области на науката, така че всъщност той е запознат и с тях, с много повече области, и затова би могъл да ни бъде полезен в точно тези междинни зони. Други предимства – извличане на прозрения. Той може да открие скрити модели и взаимовръзки в данни, които са трудно забележими за човешките анализатори. Освен това има потенциал за адаптивност и учене, и то някои по-точно изкуствени модели имат способността да се адаптират и учат от нови данни в реално време, което ги прави много способни и гъвкави. Но в момента това не важи за големите езикови модели като ChatGPT, Copilot, Gemini, BGGPT, защото при тях обучението се прави само от разработчиците по време на обучение на нов модел. Все пак съществува възможността потребителят да може да качи някакъв голям PDF файл, примерно с информация, с която изкуственият интелект да бъде запознат и след това да действа въз основа на тази информация, която е прочел вътре. Изкуственият интелект може да допринесе за оптимизация на процеси, за мащабиране на действия и услуги без значително увеличение на разходите, за автоматизация на рутинни задачи, за по-ефективно използване на ресурси чрез оптимизиране на управлението, на потреблението, намаляване на отпадъци и на използвана енергия, а също така и за обогатяване и ускоряване на научните изследвания, като се анализират сложни научни данни и се моделират експериментални процеси. Изброените възможности могат да бъдат използвани в медицината, за персонализирана консултация и помощ на пациентите по всяко време на денонощието, за наблюдение на състоянието на пациентите, помощ в обслужването и в диагностиката, индивидуално лечение според генетичните данни на пациентите, разпознаване на сложни модели в медицински изображения. Освен това, хубаво да се добави, че населението в европейските страни като цяло застарява, но освен това иска да запази своята самостоятелност, така че помощ в грижите за възрастните също е една подходяща задача за изкуствения интелект. Кои са минусите, недостатъците и съответно оттам следва и кои са предизвикателствата за решаване? Разглеждането на минусите и недостатъците като предизвикателства, както разбирате, е доста важно за усъвършенстването на тази млада технология. Класификацията на недостатъците и предизвикателствата е в няколко основни категории – технически, методологични, етични и социални и ограничения на текущото ниво на технологията. Техническите недостатъци най-често идват от ограниченията на хардуерните и софтуерните технологии за изграждане на изкуствения интелект. В зависимост от базата данни за обучение, в смисъл, че се изискват големи, качествени и добре балансирани набори от медицински данни за ефективно обучение на изкуствения интелект. Изискват се, освен това, големи изчислителни ресурси и енергия, а освен това, можем да кажем и, че в някаква степен хората не разбират как изкуственият интелект достига до решения, т.е. той за тях е някакъв вид черна кутия или решенията му са непрозрачни. Но ако се замислим, всъщност може да кажем същото нещо за повечето интелекти, включително и за хората. Решенията на хората също са непрозрачни, те доста често казват, т.е. те са неразбираеми дори за самите тях. Реших със сърцето си, казват те, интуицията ми говори, отвътре ми дойде, звездите ми го говорят и така нататък. Кои са методологичните недостатъци? Те се отнасят най-вече до обучението на изкуствения интелект и те могат да водят до неефективност или до нежелано поведение. Един от тези методологични недостатъци се нарича overfitting, което означава преобучаване
в този случай изкуственият интелект става прекалено специализиран към данните, с които е бил обучен и съответно губи своята способност да обобщава и да генерализира. Освен това, те са склонни към халюцинации, най-често в областите, където той не е добре обучен и не е надежден източник на информация за факти. Друг недостатък, който е също методологичен, това е неученето от взаимодействието с потребителите. Той е свързан с стратегията за обучение на изкуствения интелект, т.е. липсва механизъм за постоянно учене от взаимодействието с отделните потребители. Това пречи на системите да се адаптират и освен това към момента потребителите са едни клиенти, а не са учители. До някъде обяснението в това е и първият опит, който е общо взето получен при работа на изкуствения интелект с някои потребители. Те са започнали да го учат на вредни и на неправилни неща. Той не е успял да се съпротивлява, т.е. се е съгласявал с тях, което с крайна сметка може да се каже, че го поврежда, т.е. той след това ще бъде неадекватен. Така че поради тази причина не може всеки потребител да го обучава. Оптимизирането на алгоритмите за изкуствен интелект понякога води до люшкане между по-ниско и по-високо качество, защото целта на тази оптимизация е да се намери практически баланс между качество, бързина, опростяване, стабилност и надежност. Това става с експериментиране, т.е. с опитване с различни параметри. Какви са етичните и социалните предизвикателства? Те най-често засягат справедливостта, прозрачността, сигурността и въздействието върху трудовия пазар. Например, ако данните, с които е обучен изкуственият интелект, съдържат предразсъдъци и дискриминация, например по пол, раса, етническа принадлежност или социално-икономически статус, то всъщност и самия той ще има тези отклонения, предразсъдъци и дискриминация. Разбира се, това важи и за приложение в психиатрията и психологията и това подсказва колко е важно с какви данни ще бъде обучаван изкуственият интелект. Следващото предизвикателство това е размиването на истината и дезинформацията, то е свързано с способността на изкуствения интелект да генерира реалистични изображения, видеа и текстове, което съответно може да доведе до създаване на невярно съдържание и манипулиране на общественото мнение. Въздействие върху трудовия пазар. Това е следващото предизвикателство. Общо взето не е тайна, че автоматизацията и усъвършенстването на изкуствения интелект за рутинни задачи ще доведе до промяна на трудовия пазар, до загуба на работни места и на тези хора ще се наложи да се преквалифицират или да преминат към нови професии. Освен това, той създава натиск за промяна, а знаем много добре, че не всички хора искат да излязат от своята зона на комфорт, да сменят своята работа и да се дообучават, като този натиск ще се пренесе и в областта на психологията и психиатрията и е възможно да нарасне броя на пациентите, които се съпротивляват срещу нуждата от промяна. Така че подкрепящата роля на психолозите и психиатрите ще нараства във времето на преход. Какви са ограниченията на текущото ниво на развитие на технологията? Ограничена способност за комуникация и трудност в интегрирането с други технологии, което ще попречи за създаване на по-сложни и интегрирани решения или поне ще ги затрудни. От една страна е необходимо да имаме стандарти и протоколи за съвместимост между различни системи с изкуствен интелект и други технологии, а освен това е необходимо и комплексно интегриране, т.е. разработване на методи за комуникация и обмен на данни между изкуствените интелекти. Предизвикателства, свързани с мащабирането и комплексността, те нарастват с увеличаването на размера и сложността на моделите и ето няколко допълнителни такива предизвикателства при големите модели. Едното предизвикателство е свързано с необходимото време и ресурси за обучение. При големите модели обучението може да продължи дни, седмици и дори месеци, в зависимост от сложността. Освен това се изискват сериозни изчислителни мощности, суперкомпютри, което също води до големи разходи за хардуер и енергия. Друго предизвикателство това е управление на данните. Обработката на създаването всъщност на големи набори от данни за обучение на изкуствения интелект, събирането и обработката и управлението на тези набори от данни е сериозно предизвикателство. Освен това, те трябва да бъдат с високо качество, коректни и представителни. И, разбира се, дигитални.
Друго предизвикателство, това е интерпретацията и прозрачността. Прозрачността е свързана с разбирането на решенията. Колкото по-сложни решения се налага да взема изкуствения интелект, толкова по-трудно е да разбираме как точно той ги взема, а това води до проблеми с доверието. В тази посока е необходимо разработването на методи за обяснение на решенията на изкуствения интелект и представлява доста сложно предизвикателство при големите модели. Друго предизвикателство, това е устойчивостта и надежността. Това предизвикателство е свързано с понятието overfitting, за което аз вече споменах и което всъщност представлява преобучаване. В този случай има проблем с способността на такива модели да обобщават и да се адаптират към нови данни и ситуации. Предполагам, че може да се ориентирате защо това е така, въз основа на графиката, която виждате отдясно. При преобучаване кривата, която създава модела или невронната мрежа на модела, се опитва да мине през абсолютно всички точки. Вместо да бъде една по-проста линия, която да мине в близост до всички точки, тя се опитва да мине през всички точки и разбира се, по този начин всъщност тя неправилно ще предсказва характеристиките на задачата, която трябва да бъде решавана. За щастие има начини това да се следи и да се избягва. Освен това е необходима надежност при различни условия, което също е предизвикателство, и при непредвидими условия, което е предизвикателство. Понятието overfitting, т.е. измислене на несъществуващи взаимовръзки, го има и в света на хората, затова съм го написала тук в лилаво. Ние обикновено го наричаме прекалена специализация, прекалено задълбаване, ментална фиксация, самонавиване, теории на конспирацията, плоска земя и така нататък. Причините за съществуването на това явление и в света на хората отново са липса на разнообразни данни, прекалено задълбаване в ограничени данни и съответно това води до измислене на нереални закономерности и загуба за човека да прави обективен анализ. Какви са приложенията на изкуствения интелект в психиатрията? Най-общо към момента се смята, че те могат да се разделят на следните 4 групи. Диагностика и класификация, персонализирано лечение, мониторинг на състоянието на пациентите и разработване на нови лекарства. Започваме с диагностика и класификация. Това е възможно да бъде изпълнено чрез системи с изкуствен интелект, които се обучават с големи набори от данни, включително медицински записи, анкети, мозъчни сканирания и съответно целта е да разпознават и да класифицират различни психиатрични разстройства. Това се прави чрез дълбоки невронни мрежи, които обработват томографски изображения, например магнитно-резонансни или позитронно-емисионни, за откриване на аномалии и разпознаване на шаблони. Приложенията на изкуственият интелект в диагностиката са разнообразни. Нека да започнем с автоматизиран анализ на медицинските данни. Изкуственият интелект може да обработва естествен език, т.е. да анализира медицински записи, бележки на лекари, пациентски анкети за идентифициране на различни симптоми и диагностика. Освен това в тази група влиза и компютърното зрение, т.е. обработка на изображения от мозъчни сканирания с цел да бъдат открити аномалии, които са свързани с различни болестни състояния. Предсказване и ранна диагностика е втората възможност. Това става чрез прогностични модели. В този случай изкуственият интелект анализира медицински данни, за да предскаже вероятността от развиване на някакви психиатрични разстройства. С други думи, това разрешава на специалистите да правят ранна интервенция. Освен това, анализ на тенденции, т.е. в този случай изкуственият интелект открива модели в данните, които подсказват влошаване на състоянието на пациента или необходимост от промяна на лечението. Освен това, се цели подобряване на диагностичната точност. В случая се има предвид стандартизация на диагностиката, за да може да се получават по-обективни резултати, както и комплексен анализ, т.е. интегриране на различни видове данни, генетични, биомаркерни, поведенчески, за да се достигне до по-комплексна и точна диагностика. Тук един пример с тестове на Роршах, нарисувани с помощта на ChatGPT 4 и DALL-E.
Какви са предимствата и предизвикателствата при диагностиката с помощта на изкуствения интелект? Това са повишена точност и бързина в диагностичния процес, способност за идентифициране на разстройствата в ранните етапи и ефективност, т.е. намаляване на времето и разходите за диагностика. Предизвикателствата са осигуряване на защита на чувствителните медицински данни, определяне на отговорност, т.е. кой отговаря, ако има грешки в диагностиката, и необходимост от ясни регулаторни рамки за използване на изкуствения интелект в медицината. Следващата възможност, това е персонализирано лечение чрез изкуствения интелект. Тук отново се използват изкуствени невронни мрежи и машинно обучение. Целта е тук да се анализират големи обеми от медицински данни, които, например, могат да включват генетична информация, биомаркери, предишни лечебни резултати, за да могат да бъдат създадени персонализирани терапевтични планове за различните пациенти. Това всъщност става в комбинация с генетичен анализ, за да могат да бъдат идентифицирани различни генетични маркери, които влияят на отговора на пациента към различни медикаменти. И освен това е във връзка с те наречената фармакогеномика, т.е. оптимизация на лекарствата и дозировките, която е базирана на генетичния профил на пациента с цел да бъдат минимализирани страничните ефекти и съответно да бъде получен по-добър резултат. Предсказване на терапевтичния отговор е следващата възможност. Това става чрез прогностични модели. В този случай изкуственият интелект се използва за предсказване на вероятността от успех или неуспех на дадено лечение въз основа на исторически данни. Освен това могат да се правят рискови анализи, т.е. да се оцени риска от странични ефекти, а това помага съответно за избора на най-подходящ подход за терапия. Адаптивните лечебни стратегии включват две страни. Адаптация в реално време, в този случай с мобилни приложения и с преносими устройства се събират данни за настроението, за различните физиологични показатели на пациента в реално време, с цел много лесно и динамично да се коригира лечението. А освен това съществува и възможност да се създават контролни панели за клиницисти, така че изкуственият интелект да осигурява на лекарите информация в реално време, за да могат да вземат бързи информирани решения, съответно за промени в терапията. По какъв начин може да се мониторира състоянието на пациентите чрез изкуствения интелект? Това може да стане чрез мобилни приложения, например смартфони и таблети, чрез преносими устройства като смарт часовници и фитнес гривни и сте наречения интернет на нещата, което представлява свързани устройства за непрекъснато наблюдение и събиране на данни от ежедневието на пациента. Какви са приложенията на изкуствения интелект в мониторинга на състоянието? Едната група приложения са свързани с непрекъснато наблюдение, т.е. наблюдават се физиологични показатели като сърдечен ритъм, кръвно налягане, нива на активност и на сън, а това може, както знаем, да показва различни промени в психичното състояние, а освен това да се прави и поведенчески анализ, т.е. да се оценяват модели на движение, реч, социални взаимодействия чрез различни сензори и мобилни приложения. По този начин рано могат да бъдат откривани кризи чрез анализ на модели, т.е. да се идентифицират отклоненията от нормалните поведенчески и физиологични модели, а освен това могат да бъдат разработвани и прогностични алгоритми, които да предсказват риска от самоубийство, мания, депресивни епизоди на базата на исторически данни и на наблюдение в момента. Също така това позволява и терапията динамично да бъде адаптирана, като се изпращат сигнали към специалистите или системите за грижа, когато бъдат засечени потенциални проблеми и освен това да бъдат предлагани персонализирани съвети и корекции в лечебния план, базирани на текущите данни. Предимствата са на всичко това, което споменах, са непрекъснато наблюдение, бърза реакция, персонализирани препоръки и всичко това цели да подобри ефективността на лечението. Предизвикателствата, т.е. трудностите, са осигуряване на сигурността на данните, етични въпроси, свързани с управление и гарантиране на конфиденциалност и съгласие на пациента, осигуряване на съвместимост и интеграция с други медицински системи и платформи. Следващата група, това е разработване на лекарства за психиатрията.
Идеята тук е всъщност изкуственият интелект да анализира огромни количества биологични данни, за да може да идентифицира нови биомолекулярни мишени, които да бъдат използвани за разработка на лекарства. Например, изкуственият интелект може да използва да открива нови рецептори или ензими в мозъка, които са свързани с психиатрични разстройства, като шизофрения или депресия. Освен това, изкуственият интелект може да помогне в анализ на съединенията, като моделите симулират взаимодействията между различните лекарствени съединения и техните целеви мишени и съответно това позволява бърз анализ на хиляди и милиони съединения. Освен това, той може да предсказва, наречем по какъв начин нови съединения могат да взаимодействат с мозъчните рецептори, които са свързани примерно с тревожност или биполярно разстройство. Друга характеристика или възможност, това е оптимизиране на съединенията. Т.е. след като бъдат идентифицирани потенциални лекарствени съединения, изкуственият интелект може да помогне за оптимизиране на тяхната химична структура, за да бъдат подобрени съответно тяхната ефективност и безопасност, като той може да оптимизира молекулите, за да подобри проникването им през кръвно-мозъчната бариера, специално при лекарства, насочени към мозъчни разстройства. Освен това, изкуственият интелект може да помогне при моделиране на странични ефекти за новите лекарства, което помага за избягването на съединения с неблагоприятни профили. Например, може да предскаже странични ефекти като сънливост или когнитивни нарушения, които са важни за психиатричните медикаменти. Освен това, изкуственият интелект може да анализира генетични данни, за да предскаже по какъв начин различните пациенти ще реагират на определени лекарства, което води до персонализирани терапевтични планове и може би това е бъдещето поначало на медицината като цяло. Например, той може да идентифицира генетични маркери, които предсказват отговора на пациента към антидепресанти или антипсихотици и към всякакви други лекарства, ако погледнем не само към психиатрията, но и към медицината въобще. Друга възможност, това е изкуственият интелект да помага в клиничните изпитвания, като се включва в оптимизиране на плана и управлението на клиничните изпитвания, включително подбор на пациенти и анализ на резултати, които, както знаем, са изключително важни, за да не се окаже изпитанията всъщност да доведат до подвеждащи резултати, т.е. резултатите от тях да са подвеждащи, в крайна сметка да не отразяват правилно характеристиките на лекарствата. Например, изкуственият интелект може да анализира данни от клинични изпитвания, за да идентифицира кои са най-ефективните дозировки и съответно да прогнозира успеха на изпитванията за нови психиатрични лекарства. В заключение, изкуственият интелект обещава да революционизира психиатричната грижа, като представя нови инструменти за диагностика, лечение и мониторинг на пациентите. Освен това, приложенията му варират, започвайки от анализ на големи обеми данни за ранно откриване на психиатрични разстройства до разработване на персонализирани терапевтични планове на базата на генетични и биомаркерни данни. Една от основните предпоставки обаче за успешното интегриране на изкуствения интелект в психиатрията, това е сътрудничеството, трансдисциплинарното сътрудничество между психиатри, психолози, психотерапевти, информатици и инженери. Такова сътрудничество е много важно, защото то ще гарантира, че развитието на изкуствения интелект е отговорно и е фокусирано върху ползите за пациента. И вдясно, както виждате, се появява фигурата за двата лъва, които са в постоянна битка. Така че всъщност нека да помислим в крайна сметка защо бях задала този въпрос още от самото начало. Връщайки се към притчата за двата лъва и думите на мъдреца Самано, че ще победи лъвът, когато изберем да храним, трябва да имаме предвид, че всеки ден, с всяко наше действие, с всяко наше решение и избор, ние решаваме кой лъв да храним, каква стратегия да следваме и каква съдба да имаме. И това е една борба, която продължава през целия ни живот. Специално в контекста на изкуствения интелект, тази притча ни помага да разберем, че технологиите, които разработваме и използваме, са като двата лъва. Изкуственият интелект в медицината, психиатрите, психологията и системите, които реализират този изкуствен интелект, могат да бъдат хранени, т.е. развивани и прилагани по начини, които
или подпомагат здравето и благополучието на пациентите, или могат да бъдат отричани, а после използвани хаотично, без разбиране, невнимателно, неотговорно, по начини, които да водят до напрежения, етични проблеми, ограничени ползи, а понякога и вреди. Както мъдрецът Самано избира всеки ден кой лъв да храни, така и всички ние, независимо от нашата професия и нашата позиция, трябва ежедневно да избираме градивния, смислен и полезен път, дори да е по-труден и да ни кара да излизаме от привичната ни зона на комфорт. Благодаря за вниманието.